Следващата страничка тук е 4 за киното. Нека сега да ви покажа. Муцинка, вижте с кланица. Има за 10 лева. Ето точно като това. И не го правите. И по-скоро не е 10 лева, а е всеки те скипи жест, ако лъжат. Не бъдете такива. Моля се, ще ви се подиграват. Като имам много приятелки кифли, те са ужасни глупи. Ти никой момче няма да се харесва. Те имат повече дрехи, някакви розови такива неща. Направо ги разбира. И ако има в вашия клас една кифла, просто не обръщате внимание. Дори да са покъсват това неща, не бъдете като нея. И понеже ще нашето клипче е кратко, ще има продължение след утре. И понеже ще имам доста работа, чао! Дано да ви е харесало, да вължите нагоре, абонирайте за канала ми и до скоро! Кифли!